Коста хора, аз съм метал, да, добре си. Коста на всички, аз съм метал, това е първият клип, който снимаме заедно с Диман Парсто на The Wolves. Той последно е качил на The Wolves. Да, също благодаря ви. Взех ги всичките. Да. Да ти ги дам ли? После. Защото като вземе. Може да почва. Да. Да, гледаме световното. Вчера Холандия биха Испания 5-1 направо. Нямам думи. Аз само пускам мача 1-2, само гледам Холандия. Бам, бам, бам и стана 5 и аз. Направо се отках, човек. Но то няма смисъл да гледаш. Направо ги смачках. Окей, аз ще взимам другите Xbox. Окей. Аз не успех, защото гледам, че един учена там. Бягай, дай куче. И трите хора, аз съм Борнгот. Знаеш, че аз съм Борнгот? Не. Има един дето прави маяки картинки, обаче трябваше 500 абоната или нещо такова. И да, също много добре ни върви канала, имаме 6 абоната. Каже Аш Драус. Сега всички сме почти наравно, освен на... Що си, знаеш какви арт той прави, човек? Той направи на арта на Кроко. Той го прави. Арта на Кроко, то да не мисли, че сам ще го прави Кроко и човек. Да, бе, той му го е правил. И не да е Immortal. Това той Кроко сега няма такова... Няма какъв нет. Някакво момиче беше метнал дървена кирка и аз се измах. И сега път крафна с това, благодаря. Аз вече съпирам айран, човек. Днеска първо тук сме клипа, защото точно тогава се събудих, към да я взема едно клипче да качам. И... Аз днеска цял ден бях навънка. Аз не изгледах, защото нямаше кой. И кача си вкъм. Да, и сутринта се почнем и два ден говоря човек. И в клипа ми звъни по iPhone, разбираш. Някакъв Тън. И аз много беше преглухнал гласа. И трябваше хора да вземам вода, много работа. Нали, бабо? Да. Аз имам 17 айрон. Знаеш кой първо пожара в един блог е? Да, 60. Тинката е. Да, бе. Това... Въй! Каква грида от бензима. Гол! Гол е! Въй, не видях. Въй, гледай сега повторим какво става. Видям тинката е, той първо къща е. Да. Не се мойте по това наистина. Не, той е човек. Той е човек. Имаше линейки, човек. Той е. Що ми се го арестували смята? Не го не го арестува, той от нищо не му прави. Аз ще авка да видя повторя тези рано. Не мога да говоря. Врата си окара автогол. Не, вратаря, не успя да файна време. Влезе по голяма част. Да. Много красив гол. Да, е красив. Това не беше баш красив, защото удари градата. Тук няма гол, сега показват къде има гол, къде няма. И сега фаща тук, вратаря и... Така, 25 айрон и 17 гол. Това ще наистина вътре. Гол, да. Влез. Обаче и вратарска грешка. Много. Да не успя да файна топката. Да, вече тук беше елементарната. Така, готов съм с айрана. Аз ще да почна си... Какво? Дарим 50 experience. Пише 50 experience, 1 час онлайн. Аз имам 3 левела и си използвах енчанти ботала. Но сега като взимаме от печката. Или може да искаме Super Hero с Lucky Block. Това гледах вчера от Twitchcraft. Знаеш какво се прави там? Много е забавно. С Lucky Block, защото Lucky Block има някакъв шанс да даде Super Heroes костюма. И ние ги чупим докато не запалим Super Heroes. На планиnkата. Аз вече пиках пещерата. И ние ги чупим докато не запалим някой част в костюм на герой. Примерно ако се падне бутушите на Супермен, ти взимаш останалите части на Супермен, ако той има оръжие. Примерно. Има някакъв при мен. Това съм аз. Оле! Крас. Дай ми Xbox. Аз ги изхъбих. Карай, нали, за тебе с другите 6. Аз имам 4. Да беше как по-рано, аз ти казах, че ги изхъбих. Не си ми казал. Казах да ще видиш, не виждаш. Аз не ти казах, че едната слушам, защото гледах мача
Да, ма не бе, то още не беше със случило. Да. Не. Сега трябва да ходиш аз 10 бота. Sorry. Мен без тебе николко. Това сега по другите няма какво правим. Да, другите няма. Аз съм само 4. Още енчант на нищо. Да, това един левел даже не изкарах. Мрал. Един, два, едно момиче идва. Ко? Не. Ай, че едно момиче идва, бе, затваряй го, бе. Нямам блокове. Аз съм само втори левел, браво. Аз съм трети. Познал откъде. Юхи отека с ботала. Наистина, бе. Ще някой копай, бе. И ти вече навидя като там. Опа. А курва копай. Абе, аз лично меча, шарпте се. Днеска пък надал с никакъв късмет. Почти цялата ми броня беше projectile protection. И меча ми два пъти ми западна бен в репарация, но чак третия път. То ми ще копай, бе. Един е под нас. Опа. Тиска. Абе, не идват. Ой, чакай ти го. Няма. Това получаваш, като си гаден. Благодаря. Така... О, шарпнес едно, е. И аз съм шапнесен. На дъл меча пък после ми западна кнобак едно и направо сафейс. Викам метал садва на макс. И още съм трети левел, това е странно. Аз още не мога да стана тръкнал, още малко ми прави сеща. Ще само купая малко кало. Така, projectile protection, нещо не ми... Така много добър. Така. Макса. Така. Така. О, мага трябва ми... Май трябва да взема... Ще взема малко тарен и ще го дам. Ето. Окей. Само смисъл за XP, защото Така, не трябваше само още една protection. чертичка. Съм първо ниво. Имам само един левел, което ще... Ай, две са протикшен, но и панталонки и... Още едно айрон. Бой. Още едно айрон. Ти кой лео се? Първи... Мече? Шарпнес едно. О, пак читваш, а? Чита. Умгрейкинг едно на това. Дай, мърде. Мърде си мисля. Чай да изпърна в казанчето някои чкики. Вземи това, събрали кабел. Не, сега ще събера. Чакай, аз кирка нямам, бе. Значи в момента къде си мерен кил човек. Намерям. Но сети. Що? Нищо. Рейте. Що е? Ще ми се подиграеш, бе. Аре, човек. Да, ти пак имаш получени неща от мен. Какво направя? Защо? Чакай само да си направя на кирка, съжалявам. Защо според тебе? Защото си гаден. Не, бе, аз човек... Чай, саднах. Тролля, Ще я потърся кола малко. Още след 2 минути спирам по 8 чека. Добре. Аз днес като един знаеш колко време го съм в първия? Колко? Без към го сме 14 минути. И какво? Точно. На време не успявам да го справя. Аз хубаво се усети. Давайте се усетил явно. Да, ни той прадня с една голяма дресня. О, аз влям в равина. Шо съм гангстър. Глупавите ми шегички. Да, сега не съм с Forge и нямам шейдъри. Аз имам шейдъри, ама не ги изпълням в мен. Аз то ме омръзна, човек. То вече Франция бият, то се знае. Аз помня анимейт плеера. Това е якното. То вече човек няма смисъл да гледам, то се бият. Кое бе? Франция бият. Да, това е аз. Аз още съм долу по средата, той има бая време за първо събрал още един лева да се нече нещо, защото ти с някакъв мега стакнете. Къде бе? Ну да, защото читър. Тъпдани. Тъпдани с тъпети бро. Така... Пак да излием тази седмица. Да. Защото да се прибирам след време. Вайкомила на така бе. Омага. Омага станахме две чертички там, а миш толкова дето е там трябва. Аре бе, една чертичка! Последното парче. О, едно е прелел съм. След половин час. Чувай. Фалих се час. Го! Изтърваме. И...
Blast Protection едно на хелмата, yes. И Пък става- имаш две гадни неща, аз имам само едно. Аха. Нямам две гадни. Projectile Protection. Да, ама брейкинг ми е гадно. Да, обаче все пак няма да бия с толкова бързо, че да се чупи. Сеща се. О, айрон, кепа. Нищо няма Да, никакъв. само да се пусна на Пускай си имаш сприпсон. Да, само да се пусна Абе. Хей, да. Моите брони поя като твоите. Да, бе. Това Моите беше брони от повече. мене за първи епизод. Това кой епизод е това? Да, втори. Не, той е епизод 2, парт 1. Да. Част първо. И чао.